Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с Имате думата, вашият един час ефира на вашата телевизия, където и днес ще продължим с анализите за всичко случващо се около нас и с задълбочените разговори с политиката, които не на всяка цена следват ритъма на ежедневието. Днес наш събеседник е политолога Христо Панчулов, преподавател в Нов Български университет, с когото, заедно с вас, разбира се, особено във втората част, ще поговорим малко по тема, която естествено се прелива в любимата ни тема за дясното политическо пространство, а темата е естествено състоялите се президентски избори, тъй като преди два дни Департамента по политически науки на Нов Български университет организира една изключително интересна и на високо ниво дискусия, в която се направи преглед на състоялите се президентска кампания и президентски избори. И днес ще имам удоволствието да разговарям заедно с вас, с един от участниците в тази дискусия. Здравейте и добре дошъл отново. Здравейте. Отново ми е драго. Кои са основните акценти, които за вас останаха важни след всичко, което чухме онзи ден? Аз бих отличил две неща. Едното беше острата атака на господин Любомир Стефанов по институцията президент. Тъй като по принцип той е абсолютно прав, че следвайки принципа на разделението на властите, нали, на законодателна, изпълнителна и съдебна, президента не е нито едно от трите. Не споделям неговото крайно мнение, че президентът е излишен и че тази институция трябва от утре сутринта да изчезне. Но в това, което той каза, имаше много резон. Другото е това, което професор Антоний Тодоров каза, с което съм абсолютно съгласен, че все по-често гражданите ще се дигат, ще излизат на избори и ще набиват канчето на този, който е на власт, без да ги интересува на всяка цена какви политически убеждения споделят той, без да ги интересува каква е алтернативата, какво се случи след това, просто ще наказват с гласа си управляващите и политическата класа. Кои са вашите акценти от всичко, което чухме? Ами, всъщност, кратък коментар да започна по тези две теми. Критиката на господин Стефанов към президентската институция до някаква степен всъщност произлиза и от самото отношение на политиците в България към президентската институция. Всеки път, когато наближи президентска кампания, изведнъж се инвестира огромно количество време и усилие в това да се обясни защо президентската институция е важна. И в останалите 5 години всички забравят за нея. Сега, последния президентски мандат не беше такъв. Той беше доста интересен, доста особен. Сега е на път да постави пореден рекорд, в смисъл в рамките на един президентски мандат да се назначи трето поредно служебно правителство. Което всъщност не прави президентската институция маловажна. Аз също не бих се съгласил с Любо по тази тема поне. Защото тя има една изключително важна функция и тя е свързана с необходимостта да се гарантира все пак институционална приемственост и нормален политически процес в България. Така е заложено в Конституция. Така е заложено в Конституция, да. И всъщност тези си управлява правителството в оставка до новите парламентарни избори и след това да се избере от парламента следващо, което също не е драма. По принцип не е драма, но така или иначе тя има ясно заложена функция в президентската институция. Става ясно, че тя в някакви кризисни моменти може да изпълнява тази роля и може всъщност наистина да се намеси в посока да се гарантира някаква нормално продължение на политическия процес, без излишен конфликт, без излишна драма, ако може. Ние сме свикнали, тук обичаме може, да има такава. Да. Ако може, пожелателно. Но то зависи от президента до голяма степен. В смисъл, може, както може да имате изключително така посредствен президент, който да мине през мандата си без да усетим абсолютно никаква разлика дали ще е той или някой друг, така може да има и президент, който да зададе ясен, смислен дневен ред или поне да води смислен политически диалог с политическите сили тук, на фона на това, че все пак той е, може би, един от най-легитимните политици, избран пряко с гласовете в този случай и дори конкретно над 2 милиона избиратели след последните избори. И на изключително спокойно протекли избори, което дава допълнителна легитимност. И на едни сравнително спокойно протекли избори, точно така. От там нататък, всъщност, аз бих бил малко по-така предпазлив, що се отнася до желанието на българските граждани да гласуват и те да гласуват против. Всъщност тук видяхме един друг феномен, според мен, по-значим, отколкото желанието да се накаже управлението. Видяхме всъщност отказ от страна на почти всички основни политически партии да се съобразят с променящата се действителност. Да се съобразят с дали реални или не толкова реални по отношение на самите параметри, но със сигурност реални от гледна точка на избирателите страхове. Страхове, които всъщност водеха след себе си тежки последици, страхове, които нито една от основните политически сили не се опита да обясни.
А в страха си да не би, водейки някакъв нормален разговор по тези основни теми, дали това ще са бежанци, дали ще са картелизация на горивата, дали ще става въпрос за нещо друго. Всъщност от страха си да не се загуби подкрепа, казвайки нещо непопулярно, нито една от, всъщност, от основните политически формации не направи усилие да изговори неща, които са важни от гледна точка на избирателите. И всъщност, според мен, вота, който ние видяхме, и беше протест не толкова срещу конкретни политически формации или конкретно срещу някакъв кандидат, по-скоро беше протест по отношение на начина, с който политическата класа комуникира. Може с българските избиратели. Може да се каже, че гражданите възроптаха срещу аматьорщината в политиката? Категорично може да се каже това. Възроптаха срещу надменността, с която им бяха поднесени кандидатурите. Възроптаха срещу наистина от пълната липса на връзка между политическия диалог, който се водеше между кандидатите и всъщност реалните очаквания на избирателите по отношение на темите, поне които трябва да бъдат засегнати. Може да се каже, че начинът, по който се гласува, до голяма степен наистина беше и разочарование от политическия процес, какъвто той функционира към този момент. Същите неща, които ние видяхме в Съединените американски щати, разбира се, но тук много по в така някакси основен вид, тъй като имаше все пак много повече кандидати, отколкото там. И мина известно време преди да се намести този диалог. В тази ситуация ще бъде грешка, както да кажем, че това е ясно и конкретен вод срещу това управление. По-скоро това е вод в следствие на продължили през последните години тенденции, които са свързани с разпада на институциите, с ниско доверие в всяка една от институциите, които в момента съществува, с почти никакво очакване, почти никакво желание българските граждани да се доверят на държавата за това да им реши какъвто и да е проблем. В крайна сметка този вод беше насочен срещу това повече, отколкото срещу всъщност някаква конкретна. Много често се цитират САЩ напоследък, само че САЩ извън това, че може би кандидата в рамките на републиканската партия е бил извън системен по време на предварителните избори, в крайна сметка там спечели кандидата на една от двете големи партии. Нали, не е спечелил Рос Перо, за да кажем, че има. А там спечели кандидата на една от двете големи партии, така че там антисистемността се състоя според мен на първичните избори в Републиканската партия, а не на изборите Тръмп срещу Хилари. То не толкова антисистемност. Това не беше вот антисистемност. Разбира се, тук се опитва Хилари... да го представя, че нали, да виж какво става тук, там става също. Не е точно така, категорично. Хилари Клинтон все пак олицетворяваше много повече статуквото. Така, в смисъл, успяха да вкарат в тази граница. Такива неща, дето да. Никой политик не иска да ги олицетворява. И там всъщност проблема беше този. Опитаха се да вкарат някакси вота за Тръмп в много тесни граници. Хора, които не са ниско интелигентни, по-скоро хора, които не разбират истинския залог на тези избори, което не е така. Всъщност хората имаха легитимни страхове по същия начин, по който имат хората в България. Те са легитимни от тяхна гледна точка. И тъй като нито Хилари Клинтон се опитва да обясни тези страхове, всъщност да даде отговор на тях по начин, който да стигне до избирателите, нито тук в България основните кандидати се опитаха да го направят. Всъщност резултата е видим. И гласуването не е толкова за това, че харесва Доналд Тръмп, такъв какъвто е той, но беше по-скоро свързано с това, че той изговаряше нещата по начин, по който те си ги мислят. Тези хора ги мислят. И някак си препознаха в себе, понеже те не могат да го кажат, страхуват се. Нали? Всеки един от нас се страхува да бъде политически коректен по-скоро, а не да каже някакви истини. Доналд Тръмп нямаше такива задръжки. И той спечели с това. Докато Хилари Клинтон не направи дори усилия в тази. Всички, които са политически коректни, ще страдат много на следващия. Категорично е така. Това си техен избор. Аз не мога да им се бъркам. Говорейки обаче за наша гледна точка към изборите, говоря, гледайки на президентски избор от дясната страна, говорейки за легитимни страхове, моят легитимен страх през цялото време беше, че хипотезата всички срещу ГЕРБ чака за тъгъла и тя се случи. Тя се случи. Какво правим обаче от тук нататък? Имаме политическа установка всички срещу ГЕРБ. Имаме реформаторски блок, който е разпърчетосан на няколко парчета. Нов проект на Радан Кънев няма да има. Това, че Настимир Ананиев пази марката реформаторски блок, няма абсолютно никакво значение, каквото да било електорална тежест. Ако ме гледам Курева и Божедан, това е трябва, поредният трик, който там се ражда. Това е поредната трагедия. То не е трик. То, ако е трик, ще е забавно и ще е готино. Нали? Това е една драма, една мъка там. Подочува се, че се оформи трето крило в настоящия реформаторски блок, оформено около лидерите на бившия граждански съвет. Изобщо там е една мътна кърва, която няма да доведе до нищо. Това трябва да е ясно на всички.
Аз се опасвам, когато ГЕРБ е притиснат от всички останали партии и от останките от нещото наречено Реформаторски блок няма да се роди нищо, какво вещае това за балансите изобщо в българската политика? Ами зависи, ние в момента сме изправени пред доста неизвестни. Така или иначе, имаше заявки за това как за пореден път ще бъде променена изборната система в България. Имаше заявки включително от лидера на ГЕРБ Бойко Борисов в посока това, че ще се търси подкрепа за свикване на Велико народно събрание. Чувам, че се пише нова конституция, която да бъде внесена в рамките на този парламент от Стефан Софиянски. Нали? Изпълзяха отново лица, които... Стефан Софиянски които... е написал конституция, да, също част от хумористичната част на предаването. Която... Аз не знам доколко е хумористично, тъй като вече абсурдите в българската политика са до такава степен по-скоро норма, отколкото изключение. Че... отколкото да тъжим. Нали? Опитвам се, не ми се получава в последно време. Но това, което вие описахте като ситуация, за съжаление, е точно така и това е истинската драма в момента. Всъщност тя започна и покрай от самото създаване на Реформаторския блок, мина през липсата на ясни приоритети и през ясни политически цели при сключването на споразумението между Реформаторския блок и ГЕРБ за управление, вследствие на което ние видяхме доста ситуации, в които както ГЕРБ, така и Реформаторския блок бяха шантажирани в една или в друга посока. Нали, говореше се за исторически компромиси или за какво не е друго, но в крайна сметка остана лошото чувство, че всъщност компромиса се превръща в норма и вследствие на което няма никакъв напредък, част срещу което всъщност гласувах част от хората и на тези избори. И всъщност това, кулминацията на тази неяснота, кулминацията на неяснотата по отношение на това какво всъщност събира както самия Реформаторски блок, така и Реформаторския глоб с ГЕРБ, се видя в най-голяма степен около президентската кандидатура. Така и не стана ясно при положение, че има някаква си обща политическа цел, вследствие на която се управлява, или поне това е външното изявление. Защо не можеше да има общ кандидат? Какво наложи всъщност част от Реформаторския блок или целия Реформаторски блок? Не има общ кандидат. Аз и от двете страни не видях желание за такова нещо. Защото самия Бойко Борисов каза, че те ще си издигнат собствен кандидат, защото ГЕРБ винаги така прави. Имаше желание от страна на премиера, имаше желание и много упорито работеше в тази посока министър Ненчев. И имаше негласно съгласие от страна на господин Съби Събев да приеме вице-президентското място в общата кандидат-президентска двойка формат НП. Това го имаше. Защо се стигна до там, докъдето се стигна? Защото никога не е имало политически разговор, всъщност. Никога не е имало политическа цел, която да сближава самия Реформаторски блок. Оставете Реформаторския блок с ГЕРБ. Нали? Това е тема на друг дебат, така или иначе. Но в основите на Реформаторския блок винаги е имало желание просто и само той да се превърне в един политически успешен от гледна точка на парламентарно представителство. Проект и нищо повече. Когато ние искахме то да се превърне в единна партия, ако си спомняте преди няколко години, тогава беше отказано, тъй като партиите трябва да запазят честта си, запазиха честта си, а последствие на което реформаторския блок... принципи на финансиране, заради което ви наскачаха. Там да го кажа на зрителите, тъй като при същата ви скромност ще ви възпре да го кажете, но партия Синьо единство представлявам господин Христо Панчулов, тогава настоя и то доста твърдо настоя за различни прозрачни принципи на финансиране на Реформаторския блок, след което на следващия ден Синьо единство вече не беше част от Реформаторския блок, случайно или не. Така или иначе, всъщност тук големия въпрос е, че за пореден път се тръгва по този път, който ние като резултат вече познаваме. През годините се пробва няколко пъти. Всъщност имате много ясно представителство, имате много ясна общност, която стои в дясно. Извън хората, които подкрепят ГЕРБ по една или друга причина. Имате много ясно определена общност, която стои в десница, като основа винаги на автентичната десница. Тя винаги е искала едно и също нещо и винаги се е предлагало нещо коренно различно. Както и за пореден път сега. Всъщност Радан Кънев изчака президентските избори и ги използва просто като повод да напусне Реформаторския блок. Той не отговори на важните въпроси, не отговори какво се става между двата тура на президентските избори. Не отговори защо напуска Реформаторския блок. Да не коментираме бивши политици, да насочим разговора към бъдещето. Въпросът е, че за пореден път десницата и дясното пространство ще бъде наситено от идеи за нови проекти. Ама защо? Кой излага? Вие сте човек, който категорично не мога да бъде обвинен, че става и си ляга с мили мисли за ГЕРБ. Но безспорно е. Кой се излъга брутално избирателите? Хайде да видим сега. Първо, ние с колегите ми от Института за дясна политика още 2014 казахме, че при така съставено правителство и при така структуриран парламент избирателът не е дал вот и воля за извършване на тежки реформи. В противен случай някой ще има 150, 160, 170 депутати да прави тежки реформи, както си намери за добре. Нямаше такъв кредит на доверие към
попаднаните в парламента, за да се правят тежки реформи. Пристига реформаторски блок, казва никога правителството с премиер Борисов, никога заедно с ГЕРБ. Те затова спечелиха толкова. Започва се с едни свирепи обещания за едни брутални реформи. Казва се гражданския съвет, че е шапка на партиите, няма да партизираме политиката. Гражданския съвет отгоре, не на партийните назначения ли не беше. Нали, страховито. Ако ми кажете някъде, където ГЕРБ е излъгал избирателите, ще съм ми много благодарен, защото програмата на ГЕРБ съм е чел многократно. Тя обещава базови неща. Единствено може човек да се закачи и те редовно колеги от медиите се закачат за това. Имаше едни изречения, че ще се приеме едни нови принципи за финансиране на медиите или за отпускане на държавни средства на медиите. Всичко останало в програмата на ГЕРБ е ясно. Стабилност, еврофондове, макроекономическа стабилност, край на външнополитическата изолация, ясна европейска ориентация. Всичко това е на лице. Аз твърдя, че реформаторския блок в пъти повече излъга избирателите си последните 3 години. А не, нямаме спор за това. Сега друг е въпросът, доколко така, липсата всъщност на истински ангажименти от страна ГЕРБ е нещо, с което нали, да приемаме като позитивно. Но тук става въпрос наистина за то факта, не е позитив, че... въпрос е, че 84 депутати трябва да внимаш какви ангажименти. Става въпрос за друго обаче тук. Беше много ясно, в смисъл, дори да приемем, че няма мандат за много тежки реформи от гледна точка на това, кой има мнозинство в този парламент или не. Все пак тук става въпрос и за политическа отговорност. Става въпрос за това, че политиците все пак трябва да са една идея преди избирателите, ако искаме нещо да се променя в тази държава към добро. Което означава да се зададат политически цели и да се понесе и плати политическата цена за това. В някакъв такъв... разбира се, какво наложи, и всъщност не е смисъл това, което Божидар Лукарски определи като трик тогава, какво наложи да се излъжат българските избиратели или поне десните избиратели в посока това, че няма да се прави коалиция с ГЕРБ, после да се направи, вече е въпрос, който трябва да зададете на самите реформатори, аз дълбоко не го разбирам. Но той проблема започва след това. Не на партийните значения на сам се отказах да ги питам, какво ще да било да ви кажа. То наистина е доста трогателно начина, по който се функционираше реформаторския блок през цялото това време. Беше очевидно, че там отдавна е изчерпан политическия смисъл на това партиите да се заедно. Беше и очевидно, че там се работи единствено и само за това едни хора да видят себе си като министри, други хора да бъдат част от парламента, което е в висша степен жалко. Но още по-жалко е наистина, че на разпадането вече на реформаторския блок, хората вътре, хората, които всъщност бяха причина за създаването му в този вид, отказват да понесат политическата отговорност за това и отказват да обяснят всъщност какво се случи. Те ще понесат, това април месец сега ще дойде. Факт. Той ще дойде. Не, той е ясно. 5 месеца той не остана, бе. Те вече, едва ли вече ще бъдат част от този парламент. Не остана, но проблема е... Пролет на реколта от бивши политици ще има изключително богата. Не се съмнявайте изобщо в мъдростта на избирателя. Да, и в китайската поговорка също не се съмнявам вече. Убеждавам се в нейната правота за това как труповете ще минат по реката. Но не е това истинския проблем. Истинския проблем е, че тези хора продължават и за пореден път ще направят усилие да подлъжат, подменят всъщност истината за това, което се е случило, през нормалната опаковка за това да тръгнат да правят нов политически проект. Без да са дефинирали за пореден път политическа цел, без да се опитали всъщност да обяснят коя общност ще искат да представляват с този нов политически проект и без да кажат какво ще е новото всъщност. Но тя не представя, толкова се ясна. Ако вълшебната пръчица е във вашата ръка в момента, виждате как е раздробено така наречената автентична десница, как една автентична десница съдържа в себе си Меглена Кунева, е въпрос, на който никога няма да има отговор в рамките на нашия кратък живот, но... Питах няколко пъти и не ми беше отговорено. Няма как да бъде отговорено. Това е един от онези въпроси, които сещате се. Но вълшебната пръчица е във вас. Имате в момента ГЕРБ срещу всички и знаете много добре, че и за държавата, и за всички нас е много по-добре, ако има управление, което е с ясно десен профил. Какво правим от тук нататък? Аз се опасявам, че ще направим точно това, което не трябва да се прави всъщност. За пореден път ще видим едни избори, които ще се опитат да бъдат спечелени с трикове от всички страни. Всъщност, без да коментирам кое е добре или зле, ако тръгнем в посока това да се променя мажоритарна система сега, в този парламент, преди следващите избори тя да влезе в сила, тогава това ще бъде в огромна степен грешка. Този Божи за всички, да, за всички, които са ангажирани или поне всички, които си мислят, че ще спечелят за всички, от които това, което се случва. Точно така. И всъщност първото и най-важно усилие е да се на цялата политическа нормалност в България да се опитаме да запазим ситуацията такава, каквато е тя в момента по отношение на изборния кодекс, или ако се променя нещо, да бъдат променени нещата, които са истински проблем на избирателния кодекс, а не са политическа система. Тъй като аз все още не смятам, нито един не ми е обяснил защо тази система не работи.
За да може да ми каже по какъв начин промяната и ще доведе до някакво. Това е политическа технология, обаче. Това казваме на избирателите, които искат да гласуват дясно, но според тях няма за кого. Ами всъщност това, което трябва да се направи, е точно обратното на това, което се прави. Те ще останат непредставени. Абсолютно съм съгласен. Ние отдавна всъщност говорим за необходимостта от това да се създаде истинска единна партия в дясно, а традиционната, автентичната десница, така както сме свикнали да я наричаме. Но това не може да стане с семинари в Боровец или където и да е другаде. Според мен трябва да се направи истинско смислено усилие в това да се създаде общност от хора, които искат да бъдат ангажирани в политиката, така че всъщност те не могат да гласуват за себе си, но това да не е по партийни квоти, това да не се случва през някакви измислени граждански съвети, предложени от едни или други политически партии или конкретни политици, но всъщност да се създаде основа, която да е да лежи истински в хората, които се чувстват непредставени в момента, и от това да започне процеса на раждане на ново политическо представителство. При наличието на слона в стаята, време ли е вече да се преосмисли неотстъпчивата до момента политика, според вас, разбира се, на ГЕРБ да се явява самостоятелно на избори? Аз мисля, че ако нещо беше наказано на тези избори, беше точно това убеждение на Бойко Борисов, че той винаги сам и така някакси без значение какво се случва, ще печели изборите. Без значение какво прави, кои кандидати издига и как ги издига. Категорично, да. Другият въпрос е, че аз все още не съм получил много отговори, що се отнася до ГЕРБ, и по начина, по който се управляваше особено предпоследния мандат, но и включително този в конкретни решения. Всъщност трябва да бъде изговорено ясно. Трябва да има прозрачност в взаимоотношенията в десницата. Трябва да се понесе отговорност за глупостите, които се направиха откровенно и изглежда, че има промяна. За да е ясно, че дори да се тръгне в посока някакво сътрудничество, може то на него може да се разчита, което към този момент не смятам. Може ли само технократската част на управлението, любимите ми таблички и диаграмки, да са единственото, което да сплотява десните партии и десните избиратели? Категорично не. Аз мисля, че не. Не. Няма как да стане това. Ако нямате политическа цел в основата, ако няма нещо, което ви събира като ценности и като разговор, ако не мога да си говорите, няма как да се надявате да водите дебат. Било то пък да и управлявате заедно. Нали? То стана очевидно вече. Ние, българското общество, не сме свикнали да можем да водим разговор, но се надяваме да се случи дебат. Няма как да се получи такова нещо. Един приятел беше казал, от една страна повторяте просто Иван Костов, от другата стабилност. Нали? Никога не аз доведе до нищо това. Времената са нови. Време е да се постави политическа цел такава и вече да се види около тази политическа цел дали може да се води разговор. За политическите цели, за политическия разговор ще продължим във втора част на предаването. Разделям се за кратки реклами. Останете с нас, продължаваме след минути. Thank you.